Здравейте, хора! Аз съм Вероника, само изслушайте това клипче, защото е много, много важно. Първо да ви кажа, че вече има победители, тъй като аз избрах от моите абонати, видях и избрах от моите абонати кой да е победител в коментарите. Избрах от коментарите, които са ми писали миналите клипчета. Та ще ги кажа в другия ми клип, който ще излезе след малко, като кача този клип, така че да. Тъм, няма да кам сега още победителите, но ще кажа нещо друго още, което вече забравих аз какво е там. Аз всичко забравям. Какво ще да ви кажа? Да се... Който пръв под това видео напише коментар, един коментар, освен Илана Колева. Защото хората, някои като са гледали клипчето ми, миналото клипче, хората, те просто сигурно сте си мислили, че Илана е спечелила, но тя написа 2 коментара и е дисквав. Не мога да кажа. Просто дори да напише коментар, хора, тя няма да го спечели това. Този спидер, нали? Просто си пишете спокойно коментар, но само един, защото иначе ще сте извън играта, дисквалифицирани. Можах да го кажа вече. И за това само един път коментар. Довиждане от мен сега и до скоро.